алинея 1 от изборния кодекс във връзка с алинея 6 от същия, програмата следва да бъде сформирана и районна избирателна комисия Бургас с решение номер 3549 от 27 август 2024 година на ЦИК са разпределени и между партиите в районната избирателна комисия от 17 члена. Това число и нашата Бургаска област. Включително председател до 4 заместник председател, не по-малко от двама и секретар, както следва. За коалиция ГЕРБ-СДС 6 члена, за коалиция ППДП 3, за партия Възраждане 3, за партия ДПС 2, за коалиция БСП за България 2, за партия Има такъв народ 1. Предлагам да започнем своята работа и да преминем към обсъждане на ръководството на РИК Бургас, като ви приканвам да постигнем единодушие относно състава и ръководството на РИК, както винаги сега е било. Когато при консултациите за състава на РИК е постигнал съгласие, знаете, че ЦИК назначава РИК по предложение на областния управител. Надявам се днес да постигнем това. В противен случай, при непостигане на съгласие между политическите партии и коалиции, участващи в консултациите, протоколът се изпраща в ЦИК, като ЦИК служебно определя съответните длъжности от коя партия или коалиция следва да бъдат заети. Сега давам думата на представителите на партии и коалиции по реда, който е определен с горепосоченото решение на ЦИК, за да направят своите предложения за състава на РИК Бургас. Има думата коалиция ГЕРБ-СДС. Добър ден, уважаема професор Нейкова, областен управител на област Бургас, уважаеми господин Крумов, заместник областен управител на област Бургас, уважаеми колеги. В качеството си на областен координатор на политическа партия ГЕРБ Бургас и упълномощено лице за коалиция ГЕРБ-СДС, отправям следното предложение за състав на районна избирателна комисия Бургас. Според Централната избирателна комисия, коалиция ГЕРБ-СДС има право на едно ръководно място в състава на районната избирателна комисия и предлагаме на позиция председател на районната избирателна комисия да бъде назначена госпожа Фани Семерджиева, опитен юрист, бивш заместник областен управител на Бургаска област, дългогодишен участник в изборния процес. И много накратко ще ви представя госпожа Семерджиева, председател на Общинска избирателна комисия по море избори 2011 година, местни избори и избори за президент и вице-президент, сътрудник в районна избирателна комисия в Бургас, избори за народни представители 4 април 2021 година, член на РИК Бургас, избори за народни представители 11 юли 2021 година, председател на РИК Бургас, избори за президент и вице-президент и народни представители на 14 ноември 2021 година, зам.председател на РИК Бургас, избори за народни представители 2 октомври 2022 година, сътрудник в РИК Бургас, избори за народни представители 2 април 2023 година, председател на ОИК Бургас, избори 2023 година, местни избори, председател на РИК Бургас за членове на Европейски парламент от Република България и Народно събрание 9 юни 2024 година. Госпожа Семерджиева има всички организационни умения да заеме председателския пост. За членове на районна избирателна комисия Бургас предлагаме Наталия Минкова, Пламена Апостолова, Таня Стоянова-Рангелова, Силвия Желева и Анелия Долчева. Всички те са доказани експерти с подходящо образование и неколкократно участие в съставите на РИК и ОИК Бургас, както отправяме и предложение за един резервен член на РИК. Това е Камелия Димитрова, която също е юрист, участва многократно в съставите на РИК и на ОИК. Благодаря. Уважаема госпожо областен управител, уважаеми колеги, от името на коалиция Продължаваме промяната Демократична България сме представили писмено предложение, съдържащо полагащото се на коалицията 3 членове, от които Георги Михов за секретар,
на комисията. Има хора в залата, които са участвали многократно в изборната администрация или около нея. Знаят, че той от над 15 години е неизменно в ръководния състав на ОИК и РИК. За всички възможни избори, включително президентски, парламентарни, общински, и в момента е заместник-председател на Общинска избирателна комисия в Бургас с действащ мандат. За членове предлагаме Милен Господинов, т.е. аз. Участвал съм в последните няколко комисии РИК и ОИК, включително действащата ОИК. Участвал съм в РИК Бургас още през далечната 2005 година като член. Адвокат съм с 26 годишна адвокатска практика. За член предлагаме също така госпожа Пенка Паспалева с висше юридическо образование, беше член на последния състав на Районната избирателна комисия в Бургас. Благодаря ви, уважаеми господин Господинов. А сега моля партия Възраждане да направи своите предложения. Благодаря, госпожо областен управител. Нашите предложения са следните. За председател на РИК предлагаме адвокат Иван Иванов. За секретар на РИК предлагаме Виолета Диянова и за член адвокат Можи Мичилов. Тримата са с дългогодишен опит и експертност в областта на изборните комисии. Също така са юридическо образование, Виолета Диянова има икономическо образование. Благодаря. Само секунда. Предлагам също така госпожо Нейкова да има 4 заместник председатели на Районната избирателна комисия. Колегите с приемат предложението. Благодаря ви. Сега вие предлагате Иван Иванов за председател и Виолета Диянова за секретар. Точно така. И заместник председателите да бъдат 4. Благодаря. Сега моля партия ДПС да вземат да направят своите предложения. Уважаема госпожо областен управител, аз се казвам Мехмед Хамид, областен председател на ДПС Бургас. Ние от областния съвет на ДПС Бургас предлагаме представители в РИК да бъдат секретар Емилия Хасан и аз. Тя е била на много избори секретар в РИК, има достатъчно опит и като член предлагаме Чема Ариева Миминова. И тя е също юрист. На последните избори тя е била член в Районната избирателна комисия и резервен член предлагаме Русица Вълчева Димова. И тя е била на много избори член в Районната избирателна комисия. Тя има достатъчно опит в Районната избирателна комисия. Благодаря. Благодаря, господин Хамид. Госпожо, Сега, уважаеми областен управител, уважаеми колеги, Госпожо областен управител, аз не знам господина. аз ще кажа. Защото аз съм легитимният представител, областен председател на ДПС, дошъл съм заедно с замъците. Добре, това не е председатели. Аз съм избран на конференция. Ама може да го проверите от председател на парламентарната група. Вие не сте от парламентарната група или? Кой е председател? Госпожо Нейкова, ако обичате за протокола, имам кауза пълномощно да ги отзовате господа и имам запишете на протокола. сега можем да се придържаме към протокола. Аз се опитвам да се подърма да прекъсвахме аз. Как да обясна какъв съм? Да, вие сте председател, аз съм упълномощено лице от председател на парламентарната група.
Вие сте като... Вие сте изключени от парламентарната група. Делян Пеевски е изключен от партията. Това са по вашите закони. Сега може ли да направя предложение? Така, предлагам за заместник-председател на РИК Натали Христова Широкова, Теля Кадиева. 2 мандата е в Общинска избирателна комисия в Поморие. Предлагам и има висше образование Георги Георгиев, юрист, като член. Това е. И аз благодаря. Благодаря, госпожо Лъска. Правилно, уважаеми представители на политическа информация. Благодаря, заместник областен председател на Движението на права и свободи, Лътифа Дженски казва. Моля да имате и да отбележите в протокола нашите предложения, направени от нашия областен председател. Тук сме представители на политическите формации, не сме представителите на отделните политически групи в Народното събрание. Не знам господата кои точно представляват. Доколкото разбрахте, представляват хората, които са изключени от нашата партия, така че ние сме представители на политически формации и на парламентарни групи. Моля да се отбележи в протокола нашите предложения да се предлагат до Централната избирателна комисия. Да, записан Мехмед Хамид и Емине Илиас за секретар. Нали така? Благодаря ви. Моля сега коалиция БСП за България да направи своите предложения. Уважаема госпожа областен управител, уважаеми господин заместник областен управител, уважаеми колеги политици, предвид многото желание и все по-малко оставащите места, ще направя 2 предложения. За заместник председател предлагаме Любима Тодорова Бургазлиева, за член Кина Атанасова Шереметова и за резервен член Божан Божанов. Любима Тодорова Бургазлиева. И тримата са участвали многократно. Били са членове на районната избирателна комисия, на общински избирателни комисии. Работили са, запознати са с законодателството и с естеството на работа. Считам, че ще са много подходящи и ще бъдат от полза. Благодаря ви. Моля партия Има такъв народ да направи своите предложения. Благодаря, професор Ненко. Уважаеми колеги, уважаеми медии, от името на политическа партия Има такъв народ предлагам Маргарита Сабева за заместник-председател на Народната избирателна комисия. Маргарита Сабева е доктор по право, по-настоящем е заместник-председател на ОИ Бургас за мандат 2023-2027. Също така е била заместник-председател на последните избори в региони за Народно събрание и за членове на Европейския парламент. Преди това също е била член на РИК за изборите за президент и вице-президент на народни представители през 2021. 2 пъти е била технически сътрудник на РИК Бургас. Благодаря. За секретар предложение от Продължаваме промяната на Демократична България Георги Миков, Виолета Дианова от Възраждане и Емине Илиас от ДПС. Нали така? Правилно ще ги Госпожо Ненкова, ако може да дадете думата на представителите на партия
очакваното решение на ЦИК. Да, съгласно решението на Централната избирателна комисия, действително имате право на участие в консултациите. По отношение на може да направите своето предложение, но така или иначе ЦИК е това, което ще реши по принцип. Не са определили квота за величие. Моля да ни дадете възможност да направим своите предложения и да изчакаме решението на ЦИК. Здравейте от мен. Уважаема госпожо Ненкова, като представител, областен координатор на партия Величие за град Бургас, знам, че въпросът е малко спорен, но нека ЦИК да взема това решение и ние искаме да направим нашите предложения. Основното предложение за член на РИК е госпожа Добромира Полименова. Смятам, че повечето от вас я познавате. Човек с над 25 години опит като юрист. Това е основният член, който ще предложим. И също така резервата Люба Коева Карачо-Боджиева.